искам като влезна в стаята в детската или някъде да разхвърля, а не да ми е подредено кое къде съм си го оставила. Един ден Макси да прави бели като всички деца, да разхвърля и чупи играчки. Това е мечтата на Ирина и съпругът и Красимир. Този репортаж на ETV докосна сърцата на младите хора в Смолян. И те организираха благотворителен концерт. А преди него разположиха базар в фоето на театъра с една единствена цел. Да помогнем на детето, което е в нужда и все пак да покажем, че има добри хора и в днешно време. С основната организация се беше заел ученическият съвет в езиковата гимназия и неговият председател Микайла Хаджиева. Към тях се присъединиха и младежите от Интеракт клуб и скаутите от основно училище Юрий Гагарин. Разбрах, че Максим е с церебрална парализа и помислихме с една съученичка от нашия клас да помогнем нещо. Тези неща си ги изработихме сами и сме тук, за да помогнем на детето, което нали, е болно и затова продаваме тези неща. В концерта благотворително се включиха много формации от Смолян – гайдари, певци и танцори. Водеше ги съпричастността. Съпричастност към нуждите, към болките, към страданията, към това да се помага, когато е необходимо, а пък да помагаш с това, което ти е любимо да го правиш, да покажеш на хората, че с танци, с песни, с народна музика, въобще с изкуство, може да се помогне да се съберат средства, за да има надежда. Близо двучасовия концерт наистина вдъхна надежда, а за каузата да помогнем на Макси се събраха над 2300 лева.